Какви думи да каза? Да се успокоя. Ай, успокой се ти. Успокой хората, да. Не знай, татко да ги успокои. Добре, има шанс да излезе. Кажи според теб, това е някаква тенденция. Някаква организация. Откъде ме ме питат за такива работи, бе? Да влезе Таско, да излезе на хората и да ги и да обясни. Не аз да обяснявам, Таско да обясни. Сашо, моля да предприемете нещо, защото това се действа. Какво да предприемем? Не знам, какво. Много са добри. Аре, трапете само тук, други отбор. На мен други отбор не ме вълнува сега от Лудогорец. Излезахме, натиграхме ги. Видяха всичките, не само аз, а сигурно. Каквото и да кажа, малко. Ние не можем да се зарадваме. Имаме прекрасен собственик, президент, който инвестира в база, в стадион. Взимаме не лоши играчи. Стремим се да играем в футбол, да не пречим на никой. Но това беше гавра не само с труда нашия, на футболиста, или най-вече на футболисти, защото момчета тренират. Идва, щял да свири в УЕФА. Каква УЕФА, бе? Ние се излагаме с такива съдии, бе. Ние ставаме за резил, бе. Не искаме. Сигурно паше ма глобът. Еми, ма няма как да мълчим, бе. Това е мълчене, бе. Ей сега, великият Таско Тасков да излезе и да успокои хората. Ако може той да го успокоя, аз трудно ще ги успокоя. Ако може той да излезе и да го успокои. Смяташ ли, че умишлено си днес това? Ай, ти сега ти вкъв, откъде не знам дали е умишлено? Питайте го него като излезе. Питаме се. Рекорд света го няма, бе. Ти гола, искам да го гледа. А, видя ли? Да, и голе. Иван Цветков не беше за сега. А, не, еми... Не, не беше. Дуспа има ли? Тя ръката му е тук. Е, първите 15 минути три картона има ли? И аз сега не говоря за футбол, аз говоря за... Как да ни се ядосаш? Няма... Има ли някой, който да ни се ядоса? Тук нататък какво правите? А, от тук, ма ние си правим едно и също. Всяка седмица се третираме, не се занимаваме с господата съди, излизаме да играем футбол. Днеска видяха всичките, че ние ахме. Моето уважение към отбора на Лудогорец, аз нямам претенции към тях, те каквото си могат си правят, но нашия отбор днеска игра футбол и за мен ги на тигра. Ако има още 3-4 положения, особено на Бобан има едно положение последната минута и към 1 метър се разменят. Разминават се, свири бързо да ни вземе да вкараме гол, че ще вземе да стане нещо. Така ли смятат да я карат футболния съюз, аз честно ви казвам. Ти успя ли да говориш с Таско сега, като излезе? Таско, какво да говоря с него? Нещо казахте ли си на знак? Какво да му кажа? Че... Какво да му кажа? Страшен е. Е. Аз какво да му кажа? Фенове му казвам. Аз какво да му кажа? Не съм те виждал скоро толкова. Ма как да ни се ядосаме? Може ли да ние си вършим работа, те ни режат главите? И да ви кажа ли? Това се знаеш преди 3 дена. Няма ли да искате вече да ви от чужбина? За такива мача. Какво да ви кажа се? Какво да ви кажа се? Какво да ви кажа? Съди, стой нормално да позади. Добре, ние искаме други отбор, ниска. Какво правим? Други отбор не иска чужди съди. Еми, примерно, ние искаме, другия не иска. Трябва да има съгласие пък. И футболния съюз казва, всичко е безпристрастно, съдийската. Всичко е перфектно, всичко е... Страшни сме. Направо... Нямам думи. И аз си говоря за футбол, аз говоря за глупости и тъпоти. Нещо футболно. Какво да кажа? Моля си да сте резнали главата в... Тука, той почти всеки... Всеки матч. Пречи ли на някой бор? Къде да знам, бе? Пречи ли? Къде да знам дали явно пречи? Какво толкова да пречи? Къде сме тръгнали? Какво правим? Ние просто искаме, излизаме и да играем, бе, да има обективно съдийство, бе. Бе, едно и също, всеки път го повтаряме, едно и също, то сигурно вече и на мен ми втърсва на хората. И сега пак ще кажа, то говори глупост, ама не говори глупост, защото ви го видяхте, видяха го и всичките на стадиона. Просто ние идваме да не знам какво.
Представям си, ако бях футболист, сигурно чакам да накажат да ни игра до края. Аз пак казвам, аз не обвинявам отбора на Лудогорец, защото няма вълну. И то се вижда, да отиваш в Европа и айде обратно. Айде, изписват ме. Жалко, наистина. Да. Е, не ли е жалко? Идват хора, стадиона пълен, празник. Не остави да играем. Той 6 пъти на върна, бе. Той 6 пъти на върна, топката назад. Билата, капа била, правим атака.